Работата ни не е само помощ на хората, които са засегнати от властта. Най-хубавата част от нашата работа е, че успяваме да съграждаме. Това е църквата Света Петка, нашата гордост. През изминалата една година даваме сърце и душа. Ние, много хора, много избиратели и много хора, които просто искат нещо да се съгражда в България, участваха в възграждането и възстановяването на църквата Света Петка. Господ да ни подкрепя и да помага в усилията и да ни дава сили да устояваме на изпитанията и да може да го завършим за Негова прослава. Да сте живи и здрави! Намираме се в църквата Света Петка. Ето тук екипа. Ние възстановихме и тези тухли, които ги виждате отгоре, сме ги градили на ръка. Църквата, която започнахме да правим, Света Петка, преди много време. Много работа сме свършили по нея, но и още много предстои. Намираме се в Средно село, община Ветрино и сме дошли да ви покажем уникалния напредък в изграждането на тази прекрасна църква. Това е църквата Света Петка, която се изгражда чрез дарения в фондация Въздигане. Съвсем скоро започваме да поставяме покрива. Това е наистина един уникален храм, който ще бъде най-хубавия храм във Варненска област и той е станал благодарение на нашата работа именно през тази година. Поклон на всички, които участваха в това наистина свято дело. Институциите, които трябва да развиват туризма в България, не работят. Затова ние от екипа на Чудна България имаме точен план как да развием българския туризъм и отново България да е на картата на света.